И здравейте! Малко да го махнем. И първо може малко да сте ми се ядосали, но спокойно, никой бос не съм бил. Ако някой също не се досеща за какво да ме ядосам, просто вижте. И то не е само това. Знам, че каза, че няма нищо да правя. Но после си помисли, че ако сме на героя, ако съм в друг свят, няма нищо да стане. И това ще запази, но се оказа, че не е така въобще. Виждате, умбрела, имам всякакви неща. Това синьото аз го правя от някаква перла и всякът падам. И някакво такова се получава. Сигурно се ще се покажа някъде. То рандом се показва. И знае, че горе малко по-тихичко. Ето гледайте тук под водата. И мелето му, меле демиджа му е просто... Троло. Да, бронята ми все още е шити. Но искам само нещо да видим, моля ви са. Между другото, вижте кога пречета си открих зелено свети. Това ще бъде интересно, както здор. Добре. Днес имаме нелеката задача да си направим къщурка, да съберем малко материали. И тук по зомбати се взеха. Добре. Какъв късмет изкарахме. What do you say, че инвентар ми е пълен? Yep, he said this. Къде ми е? Аха. Мизне на око си махна с инвентарите. Добре. Ето, сега вече мога да се крафтна. Чест. Трябва да си изберем място, де ще стоим. Меле демиджа също. Готово.
Ей, тук може да. Фак! Убиха ме. Знаех, че така ще стане. Като някакви зомбаци. Ма знаете ли какво? Ще си спия на пошенка за Night Vision. Защото е така. Айде, деца, ако за втори път умра при тея. Добре. Само оставете на спокойствие. Майка ти ще... Добре. Какво правя? Не. Това не ми трябва дори. Добре. Камъка ми по всякъде е. Добре, дами и господа. Другия епизод ще продължим с изграждането. Аз други епизод съм си направил каштруката, защото просто тъпите 15 минути на YouTube, иначе поне 1 час ще е този епизод. Това ще направя епизод. Ето виждате, точно за този облак ви говорих. Добре, надявам се епизод ви харесал, ако така коментирайте, проведене. Коментирайте, харесате, чакайте на приемща. И чао! Forever together, my friends. Forever together.